Въпреки спокойната вечер, във Франция страхът от вандалски прояви остава. Защо се стигна до тук? Ще издържи ли имак този път Макрон? Разговаряме по темата с българката Вера Радева, която от години живее в Париж. Чуйте какво ни разказа тя в разговор с международният ни редактор Ирина Иванова. Каква е ситуацията при вас в Париж? Добро утро на вашите зрители. Ситуацията към момента по-скоро върви към подобрение или поне така видимо. Така е видимата част на нещата. Тоест, усеща се едно затишие след близо седмица на протести и на размирици. Точно така, усеща се едно затишие и като че ли започва все пак да се задава основния въпрос защо се стигна до тук и какво може да бъде направено. В момента най-вероятно вашите зрители вече са чули, президента Макрон приема всички кметове на общини, за да разговари с тях и да видят какви мерки трябва да бъдат взети от тук нататък, за да може да се помогне на тези региони, които най-много бяха всъщност застрашени, счупени и вандализирани. Мога така да се изразя. Да, чуваме за палежи, за грабежи. Притесняват ли се хората в Париж от ситуацията или, например, да излизат късно вечер, когато протестиращите са по-активни в своите вандалски, да ги наречем, прояви? Определено има такова притеснение. Този вандализъм не беше толкова видим, например, в центъра на Париж, колкото в някои от преградията. Но аз като жител на Париж, като човек вече близо 18 години тук, съм изключително потресен от това, което се служи на чисто човешки в чисто човешки аспект, защото въпреки, че моята къща не беше запалена или магазина пред мен не беше изпотрошен, тази агресия за мен е един изключително притеснителен фактор и ние трябва да си зададем сериозно въпроса как се стигна до там деца да убиват полицаи. Защото, както вече вашите зрители силно са видели, над 70% от хората, които са задържани, които са някъде към 3300, са деца на възраст между 12 и 17 години, които в един много късен час са били задържани в момент, в който изключително съзнателно, въоръжено са вандализирани държавна собственост. И това е с допълнително желание да убиват и да нараняват полицаи и органите на реда като цяло. И за съжаление това е нещо, което изключително много нас като жители на Франция, пък и на Европа, на света, за мен това е едно, може би нещо, което най-много ме потреса и ме притеснява. И трябва да се зададем сериозни въпроси. Какво означава всъщност това? Защото агресията най-често е признак на слабост, особено при децата. И ние като хора, които трябва да, като участници в цялото това движение, трябва да се замислим какво може да направим, за да се предотврати това и всъщност какво означава това за нашето общество като цяло. Какви са исканията в момента на протестиращите? Какво се надява да постигнат чрез тези свои действия? Ами, това е много трудно да се каже. Аз не съм разговаряла лично с нито един от протестиращите. Има един особен гняв и, как да кажа, всяка една такава ситуация, когато ескалира, тя много от... Една малка част на обществото се възползва от повода, за да излезе на улицата и да я превърне във вандализъм. Но пак казвам, не бива да се хващаме само за тази част на проблема, защото исканията на семейството на момчето са за справедливост и за една уважителна присъда и от двете страни. Мисля, че това е съобщението, което трябва да бъде изпратено на абсолютно всички, че справедливост ще има, че ако полицаят не е постъпил правилно, той ще бъде наказан и органите на реда са тези, които трябва да въдворят ред, а не тълпата от хулигани на улицата. Да, и самите им близки на починалото момче призоваха към спокойствие. Баба му даде едно интервю, в което каза, че тези, които чупят, използват смъртта на нейния внук като повод.
И от тук какво очаквате? Протестите да затихнат или не? Особено и след призива на близките за спокойствие и призивите на известни личности от спортисти до изпълнители? Те затихват и ще затихнат. Това е ясно, но само временно. До следващия път, до следващия случай. И затова отново казвам и е изключително важно това, което правят известните личности и хората, които имат някакво значение за младото поколение в момента. Те да бъдат и да призовават към мир и успокояване на напрежението. Но това е само на повърхността. Ние и самата жена, самата бабата на Нео го казва, не пропилявайте младостта си. И действително въпросът е къде са семействата на тези деца от една страна, защо тези деца наистина са стигнали до улицата и това ли е единственото място, където те могат да бъдат чути, където тяхните проблеми могат да бъдат разрешени. И това ли е начинът? Да, ние чухме много от протестиращите, които всъщност казаха, че това е единствения начин да бъдат чути, да излязат на улицата, така че гласа им да бъде не само чут, но и забелязан. И... Това не е верно. Това не е верно. Аз съм живяла в Нантер, където се случи убийството и все пак държа да подчертая, че държавата инвестира изключително много в облагородяването на тези квартали. Това е един чисто нов квартал, който в момента, за съжаление, е изцяло отново разрушен. И той трябва да бъде издигнат с парите на работещата на средната класа, което допълнително е претекст и за назряване на друг вид конфликти между социални, които също се признак, че не трябва да се генерализират нещата. В никакъв случай не искам да кажа, че всички политики са успешни, но усилия се правят и от двете страни. И действително всички замесени в образованието на децата трябва да се замислим какво може да бъде направено, за да не се чувстват по този начин, как тези помощи не трябва да се превръщат в начин на живот, а средство за по-добър живот и независимост на младите. Като споменахте политика, това пореден тест ли е за Макрон? Все пак вторият му мандат беше белязан на доста протести. От този през протестите срещу пенсионната реформа, как би трябвало да постъпи той в момента? Трябва да даде сериозен знак на абсолютно всички, че държавата е в контрол на ситуацията и системата работи, правосъдие ще има. Мисля, че като всеки един президент в втората част на втория си мандат, може би той вече не е чак толкова мотивиран да излезе смело напред и това се видя, той все още не е направил официално обръщение. Трябва да се чуе знака и силата, и защото в крайна сметка всички вандализирани обекти са знакови републикански символи. И ако бъде това оставено ненаказано и толерирано по някакъв начин, мисля, че нещата ще излязат тотално извън контрол. Вера, благодаря ви много за този разговор. И аз ви благодаря. Хубав ден.